Кои са ефективните решения за излизане от кризата, по кои от тях бизнесът и синдикатите са на едно мнение и кои са възможните компромиси? Това ще разберем от коментарите на инженер Стефан Чайков от браншова камара Пътища и на Николай Ненков от ТКНСБ. Здравейте и добре дошли. Добре. Новината от вчера за вас и за вас. Новината от вчера беше демонстрираното желание на правителството да в кратък период от време, говореше се за един пакет от законодателни мерки, които да се гледат на есенната сесия на парламента за намаляване на общо взето свръх тегобата, която се върху бизнеса, а и върху обикновените хора. Регулаторните режими, таксите и обществените поръчки, това бяха като че ли трите приоритета. Това бяха така бяха заложени в поканата от премиера за провеждането на тази среща. Така или иначе, тъй като поне бизнеса се обедини около мнението, че Законът за обществените поръчки трябва да се промени изцяло. Този да го там са правени десетки корекции до този момент. Да, той прилича на кърпана стара черга, която общо взето нито топли, нито завива. Така че със сигурност поне настояването на бизнес организациите, които бяхме там, за нов закон. Темата малко или много бяха регулаторните режими. Включително и за мен беше изненада да установя, че само на централно ниво има приблизително 1200 регулаторни режима. Голяма част от тях, трябва да кажем, не са приети със закон, което всъщност ги прави незаконни. Има изрично изискване всички регулаторни режими. Какви срокове реално може да стане факт това облегчение при регулаторните режими, при таксите? Според Цветан Симеонов, да кажем, от Търговско-промишлената палата, единствено категорично решение ще има, когато се въведе електронното управление. Електронното управление ще намали натиска на администрацията върху бизнеса. Ако приемеме обещанието на премиера, че в рамките на 2 седмици работните групи ще бъдат създадени с съответните ресорни замминистри, може да се очаква в кратки срокове и при намеренията за сега Народното събрание да почива само една седмица през август. Можем да очакваме стартиране на такива промени в много кратки срокове, още според мен втората половина на юли. Явно сте по-скоро оптимисти от страна на бизнеса. Така изглежда. Общо взето един от колегите употреби израза жизнерадостни песимисти. Това, което ни радва на този момент, е демонстрираното желание. Сега не мога да отрека, че такова желание се демонстрира вече 10-12 години и като триглавата ламя, всеки път, когато отсечеме една от главите на регулаторната рамка... Само, че както каза и самия премиер Орешарски, това правителство няма нито 100 дни, нито дори и 10, веднага трябва да почне да действа. Настроението сред синдикатите, господин Ненков, какво е? Аз трябва да повторя част от изводите. Хубаво е желанието за такава среща и с бизнес, с синдикатите, няколко дни след като се сформира правителството. Сега вярно, че точно тези две теми не са точно синдикални, или повече работодателски. Говоря за регулаторните режими, за Закона за обществените поръчки. Но пък ако бизнесът върви добре, тогава ще има и по-голяма заетост. Да, и работниците и служители са добре. Освен това, ние се опитваме да намериме в нашите критики по сега действащите режими, по-скоро по сега действащия Закон за обществените поръчки, неща, чието изменение е в полза на работниците и служителите. Като например да не се допускат до участие в процедурите фирми с нарушение от трудово законодателство, там спрямо собствените работници и служители, неизплатени заплати, неизплатени осигуровки, или пък ако някоя фирма спечели конкурса и възлага на подизпълнители, тя да следи самите фирми подизпълнители как спазват трудовото законодателство. И вие ще настоявате в новия закон, ако има такъв, да бъдат включени тези изисквания. Понеже сме на тази тема, само да допълним според бизнеса, какво трябва като философия да се промени по отношение на обществените поръчки? Като основният принцип, който трябва да залегне в новия закон, разбира се, е равнопоставеността между участниците. Сега няма такава равнопоставеност, така ли? Значи, сегашният закон дава достатъчно вратички за манипулиране на... Само да допълня, извинявам се, четох във вчерашен вестник, мисля, че една информация от Боркор,
Да, миналата година 2%. само 2% от фирмите спечели всичките обществени поръчки. Подобни данни имало и за предишни години. Това е една тенденция, която наблюдаваме от много време и не се променя. Това имах възможност вчера да го коментирам пред премиера. Тези малко скрити монополи, които се създават в строителството, са естествен процес. Усвояването на еврофондовете, което е основният източник на инвестиции през последните години, налага и на общините, и на другите бенефициенти да възлагат големи проекти. И тези големи проекти се печелят от големи фирми. Няма друг начин, но все пак възложителят трябва да има гаранция, че фирмата основната има капацитет. Така, това беше темата, която засегнах аз. Че всъщност основният проблем в момента е практическата невъзможност на подизпълнителите да участват официално след това в поръчката, поради ред ограничения, които съществуват в закона. Давайки възможност да се официализира, било на първоначален етап, било чрез допълнително допускане на подизпълнители, всъщност ние ще отговорим и на желанието на синдикатите, защото сега, когато подизпълнителят е скрит, това му дава възможност да работи имаме и пресни примери, протестите на Тракия, някои от подизпълнителите, от техните служители, които не бяха получили, да кажем, възнагражденията си. Да, и освен това, по този начин малките фирми нямат възможност да растат, поради факта, че дори да извършват строително-монтажни работи, те са принудени да подписват общо взето фиктивни договори или за доставка на материали, или за само за наем на механизация и така нататък. Те нямат гаранции за действително извършените от тях работи и освен това не получават референции, които да им дадат възможност след това пак те да кандидатстват на следващи обекти. И когато на всичкото отгоре не си официализиран и главният изпълнител малко или много те притисне с цената, за съжаление често пъти първи пострадват работниците и служители. Тоест, изцяло нов закон за обществените поръчки и равнопоставеност като основа на този нов закон. Това е едно от нещата, които са били договорени вчера. Става ли дума за... Извинявам се само за прекъсването. Държа да подчертая, че поставихме вчера въпроса не само за равнопоставеността между главен изпълнител, подизпълнител, работници, възложители, вероятно, трябва. Но и между възложителите и изпълнителите, тъй като се наблюдаваше уклон абсолютно цялата тежест да се прехвърля върху изпълнителите. В резултат на което доста фирми се декапитализираха, наложи се да уволняват работници и така нататък. И за мен радостното е, че получихме разбиране. Има законови форми това да се случи, механизми, които са отработени, включително и България назад във времето. Така че да се надяваме, че с стартирането на работа на работните групи... Не ви разбрах? Най-късно до есен. На есен може би ще имаме този нов закон. Не. Законът за обществените поръчки според мен ще бъде трудно. Значи, темата е много, много обхватна и освен това със сигурност ще се наложи и промяна в закона за устройство на територията. До края на годината тогава? Споредно. Да се надяваме. Да се надяваме. Добре, друга важна тема, която касае основно и синдикатите, разбира се, заетостта. Беше ли засегната на разговорите вчера? Не, аз с това започнах, трудовите възнаграждения, вие искате двата кръга въпроси бяха заплата. Изключително бизнес въпроси. С изключение на това, което казах, за да се опитваме да вмъкнем и социални елементи, най-вече по отношение на закона за обществените поръчки. Да. Защото фактически фирми, които печелят неправомерно тези конкурси и погазват правата на работниците и служителите, собственици, де-факто това е сива икономика, която печели обществени поръчки и не е нормално. Така е, но това всъщност е първия разговор. Вие поставяте основата на този диалог и между другото, какви са сигналите? Ще бъде ли възстановен на тристранния диалог? Имаше новини във вестниците днес, информация от депутати от БСП, от ДПС, че ще направят корекции в закона, така че ще се върнете ли вие от бизнеса в тристранката? Да, социалните партньори от страна на бизнеса вчера изразиха ясното си желание да се върнат в тристранния диалог при изпълнение на определени условия. Кога може условия. Да стане това, да се възобновят тези тъй като е свързано с някои законодателни промени, не мога да предвидя. Поне декларираното вчера желание беше да стане максимално бързо.
максимално бързо, начин, но пък работната група продължава да действа. Нали? Така, тази, която вчера беше сформирана, за нея тя беше сформирана. Сега започва всъщност процедурата по нейното сформиране. До 2 сформиране. седмици трябва да се сформира. Други въпроси ще бъдат ли обсъждани? На предишния въпрос. За тристранка. Става въпрос само да се отмени така наречената поправка Яни Янев. Да, в последния момент, която беше въведена. В последния момент, не знам дали не беше и последния ден на парламента. Само, че вие декларирахте своето имущество, бизнесът така. Ние декларирахме, но въпреки всичко това ни пречи категорично да сме против този закон. Той е абсолютно ненормален. Получихме твърдите уверения, че ще бъде отменен. Ще бъде направен. Което значи, че сроковете са много кратки, защото не е проблем една поправка. Какви други теми ще обсъждате в работната група, докато бъде възобновена дейността на Тристранния съвет? Имате ли така яснота за дневния ред? Тази работна група сигурно няма да е единствена. Ще има цикъл от преговори по различни въпроси. От сега се анонсира, че ще има преговори по фондовете. Пак в същия формат, предполагам. В европейските фондове. Става дума за следващия програмен период или за усвояването на парите? То винаги следваше и свързани с този, докато завърши. При всички положения ще настояваме, макар и не само в такъв вид преговори, и в други формати, ще настояваме и социалната проблематика да се постави на масата. Важна е темата за заетостта и за заплатите. Вие поискахте минимална работна заплата от 340 лева. Продължавате ли да стоите на тази си позиция? Да. Продължавам да си искаме необлагаем минимум, ваучери на 240 милиона годишна квота за работническо хранене и минимална работна заплата 340 лева. Позицията на бизнеса? За заетостта, още средства за заетостта. Още средства. Значи, тази тема не е дискутирана на нашата среща. Държа това го изяснихме, мисля. Те първо предстои този диалог. Случая, значи, най-общо казано, според мен, тристранният диалог сега ще се възроди по министерства. Тоест тези работни групи най-вероятно ще бъдат по министерства, Министерство на икономиката, Министерство на труда и социалната политика, вероятно строително-транспортно, това предстои да се доуточнява. Но за мен, и за синдикатите според мен основно е важно, че вчера и бизнеса и правителството се обединиха около тезата, че всъщност това, което обсъждаме, регулаторните режими, закона за обществените поръчки, облекчаване на условията на бизнеса, това са само средства. Крайната цел на вчерашната среща беше заетост и доходи. И каква е тази цел? Какви нива да достигнем и кога? Значи, реалистично, какво би било възможно? Вчера нямаше как да се определят предварително нивата. Очаквания, какви очаквания има? Приятно коментирате тази тема помежду си. Ако приемеме планът Орешарски за някаква база, значи очакваме до края на мандата минималната работна заплата да стане 450 лева. На какви стъпки, с какви форми, по какъв начин, това е въпрос на дискусия допълнителна, която няма как още след първата среща и с правителство, което утре ще направи. Виждате ли вие риск и какви полуки си взехте от предишния път да се случи както с антикризисните мерки, които бяха обсъждани, мисля, че 2009 година, близо 60 мерки, те бяха много конкретно разписани. В целия процес. И какво последва? Може би много малка част от тях бяха изпълнени. Как да се предотврати такова нещо? Има риск, ако думите да не се превърнат в дела. Ако не са конкретни, ако са много общи, риск има, ако мерките са свързани с законодателни промени, които не могат да се осъществят в желания период, защото не всичко може в рамките веднага на 3 дена в рамките на текущата година. Така че много, много внимателно трябва да се преценят като време и като изпълнимост и като финансиране. Това е основният риск и като контрол. И затова трябва да има един постоянен орган, който да следи тия неща. Най-малкото Националния съвет за тристранно сътрудничество, ако не да се направи на още по-високо ниво към министър-председателя, Национален борд за устойчиво развитие, примерно, или някаква подобна структура. Но трябва да има текущ контрол постоянно. Предстои летния сезон, който по принцип така е по-спокоен, но на есен. Тогава започва да расте социалното напрежение, предвид ниските доходи, предвид сметките за енергия, да кажем, предвид високата безработица. Очаквате ли вие да има протести тази есен и как ще бъдат предотвратени? Значи, по отношение на електроенергията, което беше основен повод, първоначален поне, за предишните протести, не очакваме. Не се очаква увеличение на цените на електроенергията или ако имате още минимално. Но на заетите в бранша, миньорите ще излязат ли пак на стачки? Заетите в бранша трябва да се реши въпросът с въглищата, иначе ще излезе. Това е ясно.
дори да са съвсем ниски увеличенията на електроенергията. Сега трябва да се помисли дали увеличението ще е минимално спрямо населението и ще е голямо спрямо бизнеса, защото ако спрямо бизнеса, то пак рефлектира върху работниците, нали така? Така е, в крайна сметка. И трябва да се види това нещо. Трябва да се търси баланса. Аз лично очаквам, ако това правителство продължи да демонстрира готовност за диалог и покаже реални стъпки до есента, протести да няма. Допускам, че и не случайно самият господин Орешарски си постави този срок. А ще означава ли това и перспектива за разкриване на нови работни места? Ако такива мерки, които са работещи, бъдат приложени в кратки срокове? Естествено, защото за нас като бизнес най-важно е предвидимата и спокойна среда. Бизнесът не се притеснява толкова от нивата, да кажем, на данъците. И предполагам, че би могъл да разговаря на някакъв етап, макар че вчера премиера каза категорично, че данъци няма да се пипат, нито ще се увеличават, нито ще се намаляват. Единственото, което бизнесът желае, е предвидима в по-дълъг период от време бизнес среда, в която да може да планира собственото си разрастване, а то неминуемо е свързано и с нови работни места. С работни места. Вчера излязоха данни от проучване на Делойт, според което 2017 година така се очаква от страна на бизнеса вече да се върнем към едно по-съществено икономическо развитие. Поддържате ли вие тази прогноза? Чак 2017 ли? Значи, аз все пак да не забравяме, че работя в областта на инфраструктурното строителство. Да, сравнително малък секторно важен сектор от икономиката. За нас е ясно, че основният ресурс за разрастване ще бъде еврофондовете, но има и възможности, това, което също се коментира вчера, затова бях много щастлив, че беше там и министъра на финансите, за увеличаване ролята на така наречените държавни инвестиционни заеми, които през годините са оказвали сериозна помощ на България за ремонти на... По какъв начин трябва да каже Министерство на финансите? Значи, Европейската инвестиционна банка като цяло е готова да предоставя ресурс. Той трябва да се намери формата, договора, тъй като със сигурност за следващия програмен период, поне за първите 2 години, ще имаме нужда от заемно финансиране, за да можем да развиваме проектите. И успоредно с това, особено в областта на пътната инфраструктура, заемите от Европейската инвестиционна банка и от Световната банка са доказали своята ефективност. Всъщност финансирането е едно от основните предизвикателства пред вашия бранш. Това е всъщност, то винаги е било основното предизвикателство. Аз и друг път съм имал възможност да кажа, че ние можем да построим много неща. В крайна сметка тези 40 000 километра републиканска пътна мрежа са построени, републиканска и общинска, са построени от тези фирми, които реално в момента са на пазара. Понеже на дневен ред действително е темата за следващия програмен период 2014-2020 година, вие споменахте, че е станало дума и за това ще има вероятно работна група. Какви са шансовете да не изпуснем последния влак, защото и ресорния вице-премиер Зенита Златанова и Пламен Орешарски заявиха, че много сме закъснели с подготовката за този период. Не, вижте, ние споразумение ще подпишем при всички положения, някъде октомври-ноември ще има осигурено финансиране. Въпросът е за неговия размер и дали това, че няма да усвоим една част от средствата за този програмен период. Говори се за различни числа, до 600 милиона лева. Скоро се изнесе една информация от Кристалина Георгиева ли беше или от Зенита Златанова, не си спомням. Има неосвояване по редица Зенита Златанова каза до момента 30% са усвоени, още 20% трябва до края на годината. А що се отнася до заетостта, мерките са в 2 насоки. Едната е чисто бизнес мярка, т.е. като стимулираш бизнеса, това за което преди малко ще разкрие нови работни. Той разкрива нови работни места или поне ги запазва. А другия вариант е чрез средства от оперативна програма човешки ресурси основно, разбирате европейски средства, и чрез средства от държавния бюджет да се осигурява така наречената субсидирана заетост, която да подпомага на работодателите да наемат временно
с ефективни ли са само с едно изречение работници. програмите, които към момента работиха? Имаше заглавия в вестници, че половин милиард са дадени, обаче не е ясно какви са резултатите. Ами, слава Богу, че не е като в здравеопазването. Резултатите са ясни, но винаги можем да желаем повече. Вчера имаше едно пространно интервю на новия министър на труда, в който той обясняваше мерките до края на годината с още 1000 работни места и така нататък. Ние естествено искаме още повече. До година искаме много силно увеличение на средствата в бюджета, които са за заетостта, за да мога да разчитаме само на европейски. Това е един дебат, който тепърва започва да се води. И естествено да не забравяме доходите, 10% годишно. За нас е един нормален ръст след това задържане 5-6 години. Може би като заключение на разговора да кажем, че една добра основа е поставена вчера с тази среща и очакваме сега надграждането. Да, така е. Искам само да допълня в това, което се коментираше за средствата за субсидирана заетост. По наше мнение не е добра практика тези средства да се насочват към общините и те да осигуряват такава заетост. В това отношение имате подкрепата на, ще имате и на новия министър. Скоро имахме среща, той каза средства, но за заетост, която е продуктивна, която нещо осигурява, а не да почиства и да озеленява. Ами добре е, че имате по доста точки, така обща позиция, дано действително тези мерки, които договорите, да бъдат приложени и най-вече да има ефект от тях. Благодаря ви за този разговор. Инженер Стефан Чайков и Николай Ленков с коментар за мерките за подобряване на икономиката.